Рюгер 357 Magnum, Вакеро, истински пистолет. Няма туй, 357 Magnum, чудовище днеска. Ще стреляме с него, нераждаема стомана. Look at this gun, baby. Я да видим сега пушката. Керо, което означава кълбой-пастир. Нали, кълбойски револвер. Автентичен. А това е Уинчестър 1873. Уинчестър, пушка Lever Action 1878 година от освобождението. И трета. Малко преди освобождението на България. Същия калибър 357 Magnum. Тунинго на Buffalo Tuning. Сребърна мушка. При най-добрия оръжейник в околността. Георги Топалов. Оръжейник и свестен човек. Нека сега пробваме тез оръжица. Малко по-далеч. Да, сега много близо. Аз ще го заредя, няма. Да, къде са целиш, там трябва да удари. Те ли? Да. Няма основания, няма глупост. Нека се вижда как се зарежда. Да завъртим малко нещата към тебе. Аз ще се оправя. Днеска е прекрасен ден за стрелба. Слънчев, спокоен. То с пистолет има ли предпазител? Само петлето му е предпазител. Както едно време, иначе път не те допускат до състезание. Може да има някакви екстри. Виж и мерниците му са, няма регулируеми мерници, няма. Само малко. Някога. Не е разрешено нито мерник да имаш модерен. Искаш ли пъмбук за ушите? Не гърми чак толкова силно. То е открито тук. Тук е открито, не гърми много силно. За всеки случай, защото аз стрелям много и... И аз ползвам тапел, но тук не взех. Искаш да ти я завърта малко? Няма проблем. Аз само пробвам да видя. Давай. Деца целиш там ще го. Не рита много, не се притесняй, той е много тежък револвер. Патрони. Чули рикошета? Да, удари земята и се дигне. Чай, аз не знам. Натягай. Така. Явно хватът ти метрично скача. Групата и стрелите са... Много са добре. Според оръжейника... Много са добре. И аз съм доволен, като за пръв път стрелба с револвер. Този револвер е много хубав, значи избиран. И погледни патрон. Всичко е. Вижте колко хубаво се върти револвера, колко гладко, като часовники. Света колко изстрел е направил, като погледни му дето фиксатора е приплъзвал по барабана, каква линия е оставил. Много красив револвер, истинско удоволствие е стрелбата с него. Сега ще пробваме пушката. Искаш гръмни още малко с револвера, защото ще мести мишената.
Сега ще поем машини да вземем дефа. Ай, колко са? Те са един до това. Плавно спускай. Няма никакъв да спускаш така, как няма. Сигурно няма вече. Вече няма патрон. Празно. Да, сложим плейта надалеч. В плейта, ако е така дикнеш и си го дръннал, колкото и да не ти се вярвам. Пробвай да иди в плейта. Ей, айде, прицели се в плейта, в средата на плейта. Абе, прав бе, дигни се прав, ще видиш, че ще го увериш, бе. В средата на плейта се прицели и плавно натисни. Много е лесно. Много е лесно. Патрон изхвърли, защото зареди веднъж и втори път зареди. Свърлих патрон. Хвърли, видиш ли, че е натигнато чукчето, заредил се. Бил патрон в цевта. Да, защото Трябва да... да, затвори. Готово. Свърши батерията на камерата, прострелвам червеното шише. Значи тук е пълен патрон. Да. Натиквам го. Тъй като пъхнеш бе вътре. И клякаме тук и тъй. Тъй. И се целиш в него. Проби го и чули Излезе. тук, да, и удари зад него там от това. Много яко стреля, дай още един. Това е върховна пушка, бе. Това, казвам ти, получаваш повече отколкото. Това, вземи разни нарезни на хората, мосинки там, телни и да виж, че това не мога ти го учат. Чай, че Чули как издумка? дигнал ме след като удари. Чукя. Много точно стреля тази пушка. Изпусъка е много хубаво. И патроните са прецизни. И пак го думна и през нея мина и ударил зад. Видя ли къде? Да, то се чува като ударя Да. през Тя кутията. се и килна кутията. И един път